След смъртта на съпруга си, тя отказа да влезе в нова връзка. Тази невероятна любовна история трогна милиони. Стив Ирвин, безстрашният водещ на ловецът на крокодили, трагично загина преди 18 години, след като беше ударен от скат по време на снимки. Но неговата вдовица, Тери Ирвин, никога не потърси нова връзка. Тя признава, че не е излизала на нито една среща след загубата на съпруга си, защото вече е срещнала единствената си истинска любов. Стив беше уникален. Как бих могла някога да срещна някой като него, казва Тери. Тяхната любовна история продължи 14 щастливи години, докато трагедията не ги раздели. Но Тери не просто остана вярна на спомена за Стив. Тя посвети живота си на продължаване на неговата работа. Пое управлението на австралийския зоопарк, който те изградиха заедно, и го превърна в един от най-известните центрове за опазване на дивата природа в света. Техният син, Робърт, пое по стъпките на баща си. Той работи с животни, води популярни предавания за природата и посвещава живота си на опазване на дивата природа по целия свят. Истинската любов никога не свършва. Дори след години тя продължава да живее чрез работата на семейството им и вдъхновява целия свят. Ако не следвате истинския хъсъл, вероятно никога повече няма да ни видите. Ако го правите, поздравления! Всеки ден научавате нещо ново.